Антон Хекимян ще ни заведе на едно по-хубаво място от това, на което ще ни заведе малко по-късно Асен Иванов, а именно това е Гигинския манастир. Добро утро, Тони. Добро утро. Добро утро, Ани, добро утро, Вики. Не знам дали сте казали каква е темата на предаването ни днес от тук, от Гигинския манастир. Много пъти сме били точно в тази света обител, но пък тази сутрин ще покажем едно изложение на продукти, които се правят в много различни манастири в Гърция, в Сърбия, в Македония и в България. Продукти изключително био, ако можем да ги наречем, с които те се самоиздържат или поне добавят пари в хазната си. Но преди да ви покажа какво е истинско кисело мляко, сирене или пък блага манастирска ракийка, ще направим една мини разходка в манастира. Тук всеки път нещо се променя. Много пъти сме ви показвали как е изглеждал манастира преди години. Снимали сме го, но днес той наистина е неузнаваем и от преди началото на 2010, когато бяхме тук, началото на 2010 до сега, все още нищо не беше довършено. Има много голяма разлика от тогава. Добро утро, отец, казвам на отец Никанор, Христос възкресе. воистину възкресе, дал Бог добро на вас и на всички зрители на BTV. Преди да поговоря с вас, само искам и оператора да покаже камбанарията, която се намира зад нас, новите беседки, укрепената църква. Камбанарията е с 12 вече камбани, които бият подобие на тези в Атонския манастир. Как се гради манастир по време на криза? Ами с молитва, с смирение и с много труд. Какво да кажа? Ето ми наградата, така. Двете ми ръце сега са се подули от болки, от наставите. Може би това ми е така моят дан, който ще се остава тук. Какво има да се довършва? Ами това, което има да се направи, е реставрацията на старата сграда. Виждате, покрива сме сменили, но всичко друго има нужда от просто много сериозен ремонт. Конструкцията ще остане, сградата ще запазим и да довършим изхода на манастира в източна посока. Така, а пътят до тук не е много добър. Той беше по-лош преди, но пък... Премиерът обеща така на 2 пъти, беше тук и се ангажира. Вече проектът е готов. 1,300,000, ако е двулентов пътя. И по-ефтино ще бъде, ако е само една лента. Просто, както се казва, очакваме да направим някаква начин, така пряко или непряко среща с него и да видим, ще се прави или ще се чака. Сега зависи от държавните приоритети. За нас е и новата църква. Казваме за нея продължение
продължаваме с обещаните продукти на манастирите. Ще помоля оператора да покаже, много красива, как ще се казва, кога ще е осветена. Новия храм, посветен на дивния подвижник от 20 век свети Силуан Атонски, и тази неделя на 8 май с Божията помощ очакваме да се освети, да може да почне да служим в нея, да се възнасят вътре молитви, да се пее тропара на този велик светия. Вече виждаме и самото изложение, да ни кажете малко за него, с табелка, обозначен всеки манастир. Това са Суковски от Сърбия. Да, Света гора и Сихастириото на свети Василий Велики в скитанатските света на това е Чипровския манастир. Защо правите това изложение? Ами ние искаме първо да покажем на хората, че в манастирите се и работи, защото свети Антоний Велики е казал, че монахът трябва да има в ума си на устата молитва, а ръцете му трябва да има ръкоделие. Още древните отци, подвижници, учебниците са плетели кошници и са ги продали на пазара. Странно е за монаха да не си изкарва от собствен труд препитанието. Това трябва да кажем на първо место. След това църквата традиционно е ориентирана, знаете, към истината, към истинското, и при нас може да се намерят неща, които просто отговарят на това, което пише на тях. Хляба ни е хляб, колбаса ни е колбаса, виното ни е вино, сиренето и кашкавал са ни сирене и кашкавал, без стандарти, без някакви особености. При това можем да ги предложим на по-атрактивни цени. Самото наше име на манастирите е достатъчна гаранция и трябва да бъде за хората, че ядат истинска храна. Говорим за истинска храна, нека първо при Билинския манастир. Тук виждаме какво? Овчи ли са тези продукти? Да. Овче, млеко, кашкавал, овчи, звара, сирене овче. Да. Можем ли да си опитаме от нещо? Може. Аз ще пробвам от кашкавала. Има ли някаква специална рецепта? Има обаче. Всеки манастир има понякога малка своя тайна, предполагам, както и в всички други неща. Вижте, другото нещо, тези продукти, особено храните, те са правени от хора, които се молят, ако не с уста, то на ум. И те са, сега трудно да кажа, но наистина има някакво освещение в всички тези продукти. Това се знае, защото едно е да правиш храна за хората, роптайки срещу държавата, срещу началника си, че имаш ниска заплата, и съвсем друго е, когато въздаваш Богу хвала или се молиш, тогава да приготвяш храната и това, което човек ще приеме. Знаете този японски филм за водата, как се... Така, но пък можем ли да можем да кажем, че манастирите
манастирица като една стара къща, има всичко, ракийка, винце, билки. В момента сме пред щан, да можем ли да го наречем така? На Чипровския манастир. Добро утро, Христос воскресе, на Отец възкресе, честит празник. Виждаме ракия. Ракията позволена ли е в манастира, да питам? Това ме е любо. В умерени количества, да. Дори има на празници разрешено по чаша вино. В псалмопевец се казва: и виното весели сърцето на човека. Затова, като е в умерено количество, защо не? Какво предлагате вие? Предлагам в момента една скромна мускатова ракия с манастирско производство и билки, които лично аз съм ги брал в манастирските ливади. Колко души, колко монаши сте във вашия манастир? За съжаление съм сам в момента с един помощник. Но се надявам и се моля така на Бога всеки ден да изпрати хора, за да поемат този подвиг на монашеството, да живеят достойно, да търсят спасение. Успявате ли да се самоиздържате по този начин? Успяваме трудно, но Бог не е оставил. Стига ние да сме достойни и да търсим Неговата воля, търсим Неговото царство, винаги ще изпрати и помощ и всичко. Казахме, че надписите на опаковките са на английски. Не виждам дали има обаче нещо. Не, английски няма, само брошурите. Само тези на брошурите, които са на рекламните брошури. Отче, позволено ли е да се пие ракия в манастира, изобщо да се произвежда такива неща? Традицията, когато отидете на Света гора, това са, значи Света гора, това са манастирите на манастирите. Това е идеала за монашеството и за организацията на манастирския живот. Знае всеки, който е бил там, когато отидеш в манастира, по чашка узо, те това сервират по едно лукумче и по чаша вода. Така че алкохола не е, вижте, нищо в нашия свят не е вредно само по себе си. Но всичко иска умереност в употребата. Иска трезвост. Затова нашата вяра е хубава. Няма забрани за меса, за алкохоли. Важното е да бъде умерено и, както каза Отец, вино е среди сърце човека, нали? А не да свини. Илинския манастир, от който започнахме, всъщност не е действащ, но по подобие на вас започва отглеждането, да кажем, там на овце. Вие отглеждате... Сега започва стопанство да се прави ефимерия, има желание да го отвори и тъй като няма начин да присъства сам, иска да създаде стопанство, за да има хора, да могат и поклонниците да се отварят църквата и да се пази. А вие отглеждайки биволи, те от начало бяха само няколко биволи. Няколко бяха 4 биволици, сега са общо животните над 80, заедно с малките имаме 18 мънинки малачета. Така се случва това с хора, не
помъките или? Дали ви казвам, ето ми ръцете от дуене. Просто с мъка, но вижте, това е за монаха е дадено как да живее, нали? Който мисли лесно да живее и да се спаси, няма да стане. Искам само да покажа на драгите зрители какво означава истинско мляко с, може би, позабравяне от тях каймак, освен ако не си го правят сами. Как се прави истинско кисело мляко? Защо не ядем такова от магазините? Ами, вижте сега, има една особеност. Истинското кисело мляко се прави от мляко. Значи мляко се прави от мляко. Имайте предвид, че млякото е един продукт, искам да го чуят зрителите на BTV, който от издояването на там единственият процес, който при него се случва е разваляне и повреждане. Няма начин да се подобри състоянието на продукта мляко. Затова колкото близко от фермата се преработи и се консумира, толкова по-добре. Затова и тази наредба за директните доставки, която малко я развалиха, обаче с поправката сега, е много добра, за да може тук във фермата да го произведем, да ви го подкласим и да го вземете най-чисто. Колкото пъти се удължава процесите на разваляне, микробите, които действат. Какво произвеждате вие накратко да ми кажеш? Имаме вина, няколко сорта, малко ракия, имаме пчелен мед, тук 20 кошера, ще ги увеличаваме до 50 и разбира се от биволите шпеков салам, суджук смес, който е от биволи от наши прасета и чисто биволски суджук, може да пробвате. Ами аз се взех клечка, обаче сега да не изкушаваме и драгия зрител, да преминем нататък по другите щандове, на които се предлагат какво? Това са монахините от Клисурския манастир, майка Игумения. Те са така примерно братство, те са един безценен дар за българската православна църква, тези наши сестри, които дойдоха от Македония. Вижте, това всичко те го живописват и тази икона се отличава с това, че който иконописва духовно лицезре изписвания. Това е съвсем друго от това да го рисува някакъв художник като щампа, като образец. Просто тук има общение между зоографката и монахинята, която рисува и светията, и чрез молитвата, и просто чрез начина на живота. Учили ли сте нещо подобно? Добро утро, Христо. Да, истина възкресе. Учили ли сте Значи, нещо? разбира се, всеки художник, който иска да рисува икони, трябва да завърши иконопис. Това може да се завърши и в някои от манастирите, където се рисуват икони. Ние рисуваме по Охридска иконописна школа. Това е едно предание в монашеството, което сме го наследили
разгледали. Много са красиви, наистина ще помоля оператора да покаже. Трябва ли да си е специално на пост, за да рисуваш икона? Значи ние, защото всичките монаси ги спазват постите, които са определени от църквата, имайки предвид понеделник, сряда и петък през цялата година и другите пости, които са определени от църквата. Купуват ли хората? Всеки, който има желание, по поръчка поръчва икона и купуват иконите. Рисуваме за църкви и така. Добре, благодаря ви много. Отиваме към едни прелюбопитни монаси от Сърбия, от Суковския манастир. Добро утро, каза ми на тях. Воистина възкресе. Какво произвеждате вие? Аз само ще ни простите, нищо, че е грях да покажа на драгите зрители една ракия, която вие произвеждате. Да, това е ракия Travarica с лековите билки и стари планини. Повезали сме се с Travari. Има 26 лековите билки от той ракия и той е лек. Прави ли е лековита тогава? Да, самолица нормално. Това означава ли, че като пиеш повече, се лекуваш повече? Ена за здраве. Ена сок, които за здраве доста е. Какви са другите неща, които предлагате? Кантарион на олия, той е за опекотене, за ране и за желудъц. Добре, той стремуш е за имунитет. Дивли беле лук. Той е наши производи. Право у манастиру правимо još и мирисни тамян, разни хвърста из гръчки, увозимо мириса и onda правимо и ореховачу, които нямам, али и ona isto. Виждам и просторници и иконки също така, тамяна, за който споменахте. В Сърбия това ли е начин да се издържа един манастир? Хвала Богу. Хвала Богу. Има за основно, що трябва. Държавата помага ли? Увек. Помажу Сърбия не има проблем никакви обнавали манастир Суковски. Той е близо граница, така да е на сад време от София. Така да, ако сте прилици, изводите да дойдете. Ще дойдем, благодаря. Отче, държавата трябва ли да помага на манастирите или те трябва да се самоиздържат или пък всъщност православната църква, синодата трябва да ги поддържа? Не, синода никога не е имал традиция синода или митрополията да издържат манастирите, тъй като манастирът, църквата си е молитвен дом, в който хората си го правят по своето желание, от всичко по-малко. И ние трябва да се самоиздържаме, но с нашата самоиздържка, това, което виждаме тук, нямаше да стане. Титулите и държавата заедно. Добре, благодаря ви. Толкова от прелюбопитното изложение в Гигинския манастир. Днес пък на 2 мая събора в Граловско, ако така можем да го наречем, пред самия на манастир, така че кумите са
и ще опитате нещо наистина